Извън съдейството, как ви се стори този матч? Кой трябва повече да съжалява, че не го спечели? А, така. Така зададен въпроса, но странно. Извинявай, какво казваш аз в последния момент за грях? Кой трябва да съжалява повече? Не, това е ясно. За, да. Какво за съдейството на Черно море и на ЦСКА? ЦСКА са подали жалба за съдията. Защото е повлиял според тях на изхода на матча. И според мене. Много сериозно. Добре, дайте да поспорим. Не, въпросът беше извън съдейството. Не знам ти това чули. Да, не, това не чукам за съдейството. Не, няма лошо да ги смесваме нещата, защото факт е, че... Добре, може, може, ако искате. Ето преди час, тук единственото ми очудване е защо толкова забавиха с тази информация от ЦСКА, нали, понеделник вечер, може би още вчера трябваше да пуснат тази жала, която е съпроводена, съпътствана от видеоматериал с 9 положения, в които се твърди, че те са... Сега, признавам, че аз матч, тъй като бях малко на почивка, но си огледах целия, но гледах на телефон. Нали? Признавам се, няма лошо от днешните модерни времена. И сега, виждайки ги така концентрирано от тези положения, за голяма част от тях има основание. Сега трябва да сме коректни и да кажем, да, че едностранчиво са извадени, Черно море пък си имат претенции така за други неща. Това ще да кажа. Ще го кажем за абсолютен факт. Те сигурно си ги сложил в спорните тук на Черно море. Каквото можем да демонстрираме, тъй като почваме... Да става дума, не мога да ли си я сложил. Нека още веднъж кажем, тъй като... Чай сега, дали си... Може да го коментираме, без да съм го сложил, не е проблем. Нали си имаме рубриката с спорните положения? Да, бе, защото това от преди един час е пак, нали го казваме като новина. Ще се дублираме после спорните положения. Нека още веднъж кажем, че за съжаление няма възможност да показваме груби ситуации, малко по-трудно е. На въпроси. Ми много трудно, тъй като ЦСКА се събуди в заключителните минути, изравни и след това направи още 2-3 положения. Да, аз не мисля, че чак в заключителните минути се събуди. Мисля си, че не игра никак зле. Може на някъде му се стори куштунствено това твърдение, ама за мен не игра зле. Значи за мен ЦСКА игра до гола на Черно море, владееше мача. След гола на Черно море се прекърши. Началото на второто полувреме не започна никак добре. Там имаше дори възможност Черно море. Имаше фрапантни грешки, дето бяха. Заключи матча с евентуално реализирана дуспа. Щеше вече много трудно да бъде. И накрая вече при един на един 7-минутно продължение, което беше напълно резонно предвид димката и там всякакви подобни неща. Там те три гола изпуснаха реално. Еми, не, и една претенция за дуспа, една игра с ръка. Влязло... Нали, сега ясно, че... Ще го гледаме и това. Да, така че как да ти кажа кой да се ядосва за пропуснатото? Не знам. Аз ще ти кажа как. Еми, кажи. Гледайки целите, които гонят двата отбора, ЦСКА трябва да съжалява повече. Е, че сега, уния като няма да стават чемпиони, какво е така да си падат, нали? За да... Не, да си падат, само, обаче... Така излиза, гледайки целите. Излиза така. Пети кръг е явка. Добре, пети кръг. Всеки играе каквото може. Естествено. Черно море много добре си играха. Играха си на върха на възможност. Скромно да вмета, па вие си анализирате. Такъв матч може да е много полезен за ЦСКА. Черно море водеше и на 0-10 преди края и спусна дуспа в 60-та минута, така че и той има доста на полезен. Така е. Да, и да кажем 46-та. Не, не, да кажем и нещо друго. Не може да не се върнем на съдийството, нали, още повече, щом има декларация от ЦСКА София, аз твърда, че нарушението за дуспата, това е, ако не 100-120% в червен картон. На базата на кое извади, аргументирай се, моля. Сега ще се аргументирам. Първо, защото няма игра за топката. Напротив. Има директно, никаква. Топката е на 2 метра от него. Няма грам игра явка. И не си го извадил, точно нали? За топката отива да играе. Има ли го на картинка? Е, гледал ли си го? Защото аз съм снимка го гледал. Защото си вадил снимки за някои положения, ама това не си го извадил. Еми, не ми прави така сега. Вторият картон на Даниел Димов. Нека да ти обясна. Това е изключително некоректно, да, което правиш в момента. Защо? Защото ако искаш нещо конкретно, много добре знаеш как да го кажеш. Ама чакай сега, ти не го ли чувстваш? В ефир ти ми се опяваш. Ти не го ли чувстваш, че трябваше да го сложиш? Некоректно. Значи ти не си чувствал. Не може да видим цялата ситуация. Не може да видим, не може да ме убедите. Аз се очудих и затова направих визионалния удар. За Левски и Царско село уважавате, че има на един метър играч. Глупости, той на 50 метра. Добре, няма. Вие ми твърдите, няма. И ти заради, да това нещо я праща 5 пъти, па после и видео. Чудесно. Аз сега ти казвам, а ще ти пратя видео, ако не вярваш, ако не искаш да го гледаш. Петък ни прати чу... от дрон снимка, да, намери за Левски и Царско село. Да, да. И то един решен матч и Левски загубил. А това, ако това не е червен картон, значи няма правилник на футбола.
Правилника на футбола явка... гласи, когато съответният футболист посяга да играе с топката, но не той не посяга, стига... той въобще не стига, той няма намерение да играе. Той има различни мнения. Да ти кажа какво стане, ти ще го видиш, бе. Сложи си ръката на сърцето и изгледай го внимателно. Той не очакваше, че този куриор ще излезе там. Да. И той в един момент се стресна, че го видя, отиде и го бластиса. Той не е имал грам хабер да играе с топката. Гледайте допълнително видеосъдържание от Предбанята онлайн само на сайта maxsport.live.